Проблемите при мен дойдоха с едно схващане, един плексит получих на дясната плешка, тук преди може би 2-3 месеца, с един голям дискомфорт, особено вечер, когато тялото и ръката не е активна, и прибегнах до услугите на болнio-лечебния център в град Несебър, Посейдон. Бяха ми препоръчени като добри специалисти и се възползвах от техните услуги. Още на първата манипулация аз получих доста добро облегчение на движението на ръката, като цяло. Чисто просто се почувствах доста добре веднага. Направих и втора манипулация след една седмица по препоръка на рехабилитатора, която беше длъжна да се направи. И вече, може би, ръката я движа според доктор към 70-75%. Аз вече не изпитвам толкова голям дискомфорт в движение на самата ръка и се чувствам страшно добре и комфортно. Може би ми предстои още една, не може би, по препоръка на доктора ми предстои още една манипулация, която ще ми възстанови движението на ръката към 100%. И мисля, че това ще бъде достатъчно за мен да се възстановя на 100%, като пак подчертавам, че получих страшно добро отношение и разбиране от доктора. Най-голямо впечатление от персонала на целия болнio-лечебен център ми прави твърде индивидуалния подход към всеки един човек. Присъствах и на други разговори, как те се отнасят индивидуално към човека. Опитва се да разберат какво се е случило преди да отидеш в центъра, за да могат най-добре и най-точно да определят от какво имаш нужда ти като лечение. При мен много добре се получи. В смисъл, доктора, който ме лекува, беше доста целенасочен в въпросите и в разговора, в който получихме. Ние направихме, за да разбере точно какво се е случило и как да може да ми помогне най-добре и за най-кратък период от време. И за мое голямо щастие всичко се получи на 100% и се възстанових прекрасно. Бих препоръчал болнio-лечебния център заради самотно отношение, за добрите специалисти, и съм убеден и сигурен, че всеки, който дойде тук с неговите си проблеми и болешки, ще му бъде обърнато внимание за абсолютно всичко и ще бъде доста доволен. Посещавал съм и други болнio-лечебни центри в България, но специално тук болнio-лечебния център в Несебър ме спечели с индивидуалното си лично отношение към човека. Не е на конвейер, обръща се внимание на всеки един човек индивидуално, за добрите специалисти и въобще за целият комфорт, който получаваш като лечение и като процедури.